Да, почнахме. Това е втори на Майнкрафт на Survivor Play. В този клип ще оцеляваме двама в мултиплеер. Започваме наново. Поредицата, която днеска почнах, ще я бъде вкъщи. Да знаете. Така си спрем звука. Е така. И мисля, че съберем първо дърво. Така. Не съм вкъщи. Може да чуват малко звукове. Говори, бе! В момента чупя дърво за яйца. Добре, къде ще оцеляваме? Трябва да се направим къща от дърво. На дърво или с дърво? С дърво. Окей. Колко е голямо това, бе? Ай. Има някакви дървета, ето ще първо. Така. Ай, събери малко и... Аз събрах 12. Добре, ай, тръгвай сме. Така и там има една пещера. Ей, тук ще живеем за първоначално, защото като почнем да играем Майнкрафт от начало. Да, там може да има чудовище. Кой ти пука, бе? Тут пък виж какво хубаво местенце, само ще го разширим. А ние нямаме факли, момче. Ще намерим. Как ще намерим факли? Трябва да намерим сил, за да... Ами, що? Кол не моля да направим? Ами това няма чудовище, като да не излиза и влиза. Да. Еми... Проблема трябва да търсим чудовища, защото няма какво да се направим без... Трябва да търсим живота. Да, аз се чуват малко звучи. Както и да е. Тук ще живеем, но първо... Аз искам да слагам пръст, за да го направим по-хубаво. Не, чакай, не дей вземай. Така, преработи си цялото дърво. Аз правя крафтинг и правим една кирка. Една така фалшива. Така. Дървена и сега си правим каменна. Да знаеш. И така. Ами аз имам 64 и 16 дървени. Добре. Така. Трябва да си направим 6 или нещо такова. Окей. Някой му оцели. Или падна. Да, тук се чуват хора малко звуци, както и да е. Тук ни трябва да сложим. Аз искам да сложа пръст, за да запълня една дупка. Просто казвам, че се чуват малко звуци, защото сме навънка. Не снимам вкъщи. Днес ще направя другия епизод на МГ и се извинявам за качеството. Снимаме 3-та минута. И ти можеш да си го изтеглиш в приложение. Мога. Аз мога да ти го пратя. Може да снимаш клипове и да събереш абонати. Така. Искам да... Що? Без да искам. Малко. Сега малко работа. Ай. Излиза. Влезай, бе. Не ми излиза. Това може да се... Да, добре. Не ми става. Трябва да изтрия някакво сервер. Така. Чакайте малко. Това клип ще е май 12 минути някъде там. Така, влязахме пак. Ето на. Аз съм се забрал тук в някакви дървета. Не знам си как. Аз започвам едната дупка. Добре. Надявам се този... Чакай. Надявам се да не е като миналия клип, да го гледат така. Цяло аз искам за живота и бях налага. Ами хубаво. За вълна, да се направим легла. Добре. Той че да събира някакви прости. Къде беше къщата? Къде не беше бараката, бе?
в някаква дупка. Той да не си помни къща, човек. Ти не я помниш. Да. Бати хората сме. Виж хубаво местенце сега. Аз намерих още една дупка. Чакай, идвам. Абе, просто няма живим там, защото няма ресурси, кол няма такива. Тук е вода, човек. Това не е вода. Това не е дупка. Това е вода някаква. Върви просто след мене. Тук има дупка много готина. Видях дупка. Идваш ли? Да. Ще живеем в дупка, защото за първи епизод малко... Виж, тук има някакъв тунел много готин. Да, знам. Ето кол, ето вижте. Тук има чудовище на бархана има чудовище. Вещица. С презомбита. Няма, искам да... Нали ще оцеляваме, няма? Аз ще оцелявам. Еми хубаво, аз забравих орбенча. Така, правя един орбенч, правя си един меч и почвам да ги налагам. Ще ми направиш ли на мене меч? Нямам толкова. Какво ми трябва? Къде си, бе? Тук е. Тук съм. Идвам. Аре, вземай. Аз ще да ги... Идвам го пуснал, бе. Видях го. Как бе? Как да бе? Как не ти го познава? Няма страх от вещата. Така, тя ще ти хвърли магия и ще остане на половин сърце. Така, за ко скочи, бе? Ела тук, о. Ще отрепля. Остай на мене. Отрепах ми. Кой ти даде? Не знам. Даде ми някаква там... Каква равина! Въй, каква равина тук има. И тук ще оцеляваме. Да, точно това. Да, е. Тук има чудовище. Там има зомби човек. Видях го. Ай, тръгвай. Сега как ще излезем? Идваш ли, бе? Мога да дойда. Качи са по водата. Качих се. Офта, Тук пълна. има... Иване, това какво е? Какво да Тук ти? има някакво нещо. Да, бе, точно това е кол, бе. Чупи го с кирката. Скоро. Аз нямам кирка, аз имам едни... Бягай от тук, бягай. Аз имам едни... Бъкни се, бе. Дай ми, аз ще да бия животни. Ти намерим се дали така аз нямам. Добре, аз сега събирам кол. Ние наживим в една къща. Станах първи хора. О, мамка му! Виж какво става тук. Точно... Чакай, бе, ти ме отбърна. Така. Телефона му е дефектен, заради му бъговете. Човек стига, бе, направо си лесни Майнкрафта, Вляза. Трябваше ме спавни на майната си. И що ме спавна с меча? Ванка видях. Не знам какво съм ме видял, ама аз чупя автоматично. Аз имам кирка. Четири. Айде, хвърли се като най-голим. Аз имам да бия на бърсе пробно. Тук има някаква кромби. Какво сега? Зомби? Давай. Аз ти казах, че има зомби. 12. Ко качваме се пак по водата, защото ме мързи да правя столбе. Окей, ние нямаме много работа. Ми, какво? Май ние се загубихме. Аз не знам в момента къде е къща. Абе, някаква къща, бе, ей тук в тази дупка живеем, ще затворим онова и толкова. Кой стана, човек? Знаеш как я ядеш? Вземай пръст. Какво ми е пръст? Да взимаме пръст. Просто вземи пръст. Това ще ти кажа. Аз имам някакви поръчки. Къде е крафтинг ти? Ето. Кикс. Кикс мама. Да, бе, знам. Поръчки. Така, правя си лопата и... Правя си 4 торча. Ще вземем лопатата, камена лопата. Много добре. Колко пръст ми трябва? 64. Защо сте толкова много? Аз чупя с лопата, аз чупя в секунда. По 10. Виж какво става, гледай. Чакай, аз нямам в момента храна се. Гледай какво става. Уа. Това вече имам 22. Аз имам 15. Аз първо ги чупя, после ги взимам. Това е така правя.
Сега имам 25. Сам 35. Така. 30. 46. 32. Окей. Айде, аз вече имам един стак. Няма спим тази вечер, по-се вижда. Ама ще убием, че бъдеш по-се вижда. Аз съм 54. Не, то се вижда, че ще ги убиваме. Аз спим при една кравичка. Кразо, ляпай бати. Няма дойде, тя не ти е батка. Бате, ляпай бати. Тя не ти е батка, човека. Къде си, Иванка? Какво правиш с тази дупка? Тук ще оцеляваме за първоначално. Тук ли малко каза и там сега тук? Тя къде е тази другата дупка? Ой, човек, той има злато място. Кой има летящ остров, човек? Какъв остров е? Човек набараха ма. И пак ми бъдна теба. Набараха ма скелет. Направо ми писна това. Набараха ма скелет, човек. Видях скелет, набараха ма почна да стрелят. Супер. Да, стана сутрин. И телепортация. Добре. Аз трябва да бягам на някъде. Ме сега да ме изнасят. Ама аз вече тръгвам да бягам. Ей, май. Идва след мене. Абе, какво ме дърмониш, бе? Идваш ли, бе? Идвай, Идвай, бе, идвай. Майка ти си. Майка ти. Идвай. Циганска. Така, ей! Простак на едно и половина ме остави, бе. Абе, и мене ма целят. Айде, умрях. Взимам ти работите. Не мога да спокояваш. Ще ги дам по... и мене ма почна. Бегам. Където лепна? Където пусна? В 13-та минута. Където пусна, бе? На майната си, в деца спалнахме. Това беше от клипа. И чао.